Около тялото е стаята. Би трябвало да е лично вашата стая. Тя се обитава от нея, от една жена. Тя пита: какво ще искате? Казвате й, че искате да опитате. Да опитате много дни, може би. Може би много седмици. Може би през целия ви живот. Тя пита: да опитате какво? Вие казвате: да обичам. Вие питате: как чувството за любов би могло да възникне? Тя ви отговаря: може би от внезапен срив в логиката на света. Тя казва, например, от някаква грешка. Казва: никога от волята. Вие питате: чувството за любов би ли могло да възникне от някакви други неща? Умолявате я да каже. Тя казва: от всичко. От полета на нощна птица. От някакъв сън. От някакъв сън за сън. От близостта на смъртта. От една дума. От едно престъпление. От себе си. От самия себе си. Внезапно. Без да се знае как. Вие я гледате. У вас има ридания, незнайно защо. Сдържате ги на ръба на самия себе си. Сякаш са външни на вас. Те не могат да дойдат при вас, така че да бъдат изплакани. Понякога плачете. Бихте искали да си отидете от това тяло. Бихте искали да се върнете към тялото на другите. Към вашето. Да се върнете към самия себе си. И същевременно плачете за това, че трябва да го направите. Тя се събужда, гледа ви, казва. Болестта ви обзема все повече. Обзема очите ви, гласа ви. Вие питате: коя болест? Тя казва, че все още не може да го каже. Тя пита: никога ли не сте обичали? Вие отговаряте, че не сте никога. Тя пита: нито един единствен път, нито за миг. Вие отговаряте, че не, никога. Тя казва: никога. Никога. Вие повтаряте: никога. Тя се усмихва, казва: чудно нещо е мъртвият. Вие плачете. Тя ви гледа. Гледа стаята. Гледа отново и вас. Гали ръката ви, пита: плачете? Защо? Казвате, че тя трябва да знае защо плачете. Че тя би трябвало да го знае. Тя отговаря съвсем тихо, в някаква кротост: защото не обичате. Вие отговаряте, че е така. Тежко от вас да го кажете ясно. Вие го казвате: аз не обичам. Тя казва: никога. Вие казвате: никога. Тя ви гледа, повтаря: чудно нещо е мъртвият. Питате я дали мисли, че бихте могъл да бъдете обичан. Тя казва, че в никакъв случай това не може да стане. Питате я: заради смъртта? Тя казва: да. Заради тази блудкавост, заради тази неподвижност на вашето чувство. Страхувате се, че тя ще заспи. Казвате й: говорете още. Тя ви казва: тогава ми задавайте въпроси, не мога от само себе си. Отново я питате дали можете да бъдете обичан. Тя отново казва: не. Казва, че преди малко сте имали желание да я убиете. Иска от вас да кажете защо. Казвате й, че не бихте могъл да знаете защо, че не разбирате вашата болест. Тя се усмихва. Казва, че за първи път, че преди да ви срещне, не е знаела, че смъртта може да се живее. Идва ден, в който тя вече не е там. Здравейте! Надявам се, че сте здрави. Пожелавам ви го. Времената станаха странни, интересни. Пожелавам ви да сте спокойни. Наблюдавайте
Не се притеснявайте от това, че трябва да се стоите вкъщи или че не правите нищо. Това няма нищо страшно, в крайна сметка. Използвайте това време, за да наблюдавате и да видите какво става. За да сме готови, като свърши, за нещо ново. И да не изпуснем евентуалния катарзис. Така че, до скоро. Пазете се.